Аз съм правила тройка като по-малка. Колко малка? На 12? На 14 бях. Първата ми тройка беше на 14. Аз на 17 правих секс за пръв път. Стига бе, сериозно ми говориш. Аз много рано пуснах панел. Голяма грешка на това. Сега, не взимайте пример от Ивка Бебе. Ей, пак са същи деца на първи ред. Пак казват, че били родени за успех. Днес са важни. Утре тук ще е на тона. Така се върти светът. Под златната корона не броя чуждите грешки, гледам своя път. Колкото е по-трудно, толкова съм по-корав и по-лют. Без излишни обещания, ей, без фалшив плясък. Най-силно говори резултата, а не разказа, ей, да. Тя говори за съдба, ама гледа етикета. Любов до сутринта, ако пасва на бюджета. Каза, не съм такава. После идва и офертата. Мароманиката е паднала за сметката. Ей, снимки в огледалото, цита за свобода. После ме пита колко струва моята кола. Всички търсят принца, всички търсят класа, а половината преговарят като в босата. Ей, ей. Тя е загадъчна. Тя е практична. Тя е загадъчна, късна и градска. Влиза без шум и обръща обстановката. Тя е различна. Май в това е магията. Всички я гледат без да знаят каква е причината да е такава. Ей, тя е практична, а аз съм хаотичен. Казва покой, аз съм енергичен. Няма драма, няма излишна теория. Всеки си тръгва със своята история. Ей, аз ви казах, че са свестни момичета. Ама не вярвате нещо.